Къде отиде? Спинка вътре. Дай да ти видя очите. Ехо! Оп, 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 чакай да минем. Може ли да се скараш на това малко? Айде, викни на татко ти да дойде тук, да отвори капакът, да дойде право да тича там с теб. А не, аз съм качора вълкът. Аз съм качора колмита и да тръгнем на поляната, с легам там. Там има едни деца, ядат стола и пядат, а там басейна. А това ако се разгубиш. Ако се разгубиш, кажи, това пати ти да си разгубиш. Ако се разгубиш.